Здравейте хора, аз съм Нивка и днес ще направя един клип, който ще ви покажа една от моите модни книжки, защото аз страшно много обичам модата и ми е мечта да стана дизайнерка. Казва се Create Your Top Model и книжката е това, за топ модел. Всички почти ги знаете, мисля, че. Това не са мои модели. Това са модели от самата книжка, които според мен тази е по-готина от тази, но да. Тук можете да видите също. Тази според мен е доста готина. Е тази. Тази отзад най-ми допада. Освен розовата панделка леко не ми се свързва. Тази е яка също малко. Много са хубави наистина всичките. А това са моите моделки. Тази прилича малко на певицата Инна. Това е Габриела на 18 години. Аз така си ги кръщавам, защото си играя на модния името и да. Това е мамата на 19 години. Кипкавен Love Music. Тук обърках като с друго, защото говорих и рисувах едновременно и въобще не мислех и написах такова къв. Ще го правя и Magic Summer. Се казва тази моя колекция. Магическо лято. Тук са с бански костюми. Това е направо костюм на Ванеса, 16 години. И това е Ерика, 15 години. Red and Blue и Max. Кръстих тази колекция. Това най-ми харесва от всичките ми тоалети, които съм правила, защото съм погледнала, че доста хора носят такова нещо. И реших да пробвам и аз да направя. Джулия, 14 години и Джесика, 13 години. Тя е по-висока, тя по-малка. Няма значение. Teen Fashion се казва модата, защото Teen Angel, да. Тук сладките 16 съм кеса, защото и двете са на 16. Анелия на 16, Миранда на 16. Това стана малко като индийски костюм, но на мен ме допада, но тази рокличка е доста сладурска. И тук направих една колекция кихя. Сякаш кихаш, да. Не е много добре измислена. Това е Мал на 18 години, която наистина роклята е много изобретателна според мен. И това е Вайла на 17 години, която тези десени ги правя на много рокли, защото ми харесват. Това е Хайди на 14 години. И мисля, че роклята ѝ е спортно стилна. Така че тази рокля не може толкова да бяга, защото е попрелепнала, но мисля, че много хубава ежедневна рокличка. Тук правях едно ежедневно костюмче, което още не съм завършила. И когато го завърша, ще ви го покажа. Мислех си да правя модели пред вас, но се отказах. Това са моделите. Тук има различни странички, както виждате. Извинете, че не съм облякана хубаво, но просто сега днес е последния ден вече наистина от вакансията. И не би се занимаваше да се обличам. Тази тук е изключително стилна. Според мен те си имат също имена, Ферджи. Тази. Много е хубава. Исках да направя някаква буза подобен десен, но още не съм направила. Тази тук също е много яка. Аз не мога да се меря с тях, но да. Тази тук също е много красива. Но не ми допада толкова, колкото ето тази. Тази ми допада страшно много. Тази си я бива, но тази ми допада още повече. Това е личен стил, не е нужно на всички да ви допада. Тази много ми допада, както и тази. Но тази изключително много от всички в този каталог. И тези тук ви ги показах в предната страничка. Тук има нещо, където един сайт, в който може да влезеш и... Но опитах се и не ми се получи, затова че няма значение, няма да ви казвам.
Това си го купих от Черноморец, тази книжка за оцветяване. Я водят. Беше 17 лева, защото на топ модел наистина книжките им са невероятни. Са много дебели, има много заправени по тях. Искам да кажа, абонирайте се за Живка Стоянова. Да, може да изглежда, че малко се хвали в началото. Тя е по-малка от мен една година. За това, че не се... Нали, не обръщайте внимание, гледайте и тя с времето ще започне да се справя по-добре. Тя наскоро започна. Не че аз се справя много добре. Ами хора, това е. Искам да направя някакъв клип, но не се сещам какъв да бъде. Затова, ако може, ми подскажете и кажете какъв клип да направя в коментарите и моля ви, можете да критикувате, да харесвате, да казвате каквото си искате за моделите ми, за онези да си избирате каквото искате. Нали, не ви виня и вашето мнение за мен ще бъде много важно, защото като началото на една професия, не, на една мечта трябва да има хора, които подкрепят човека. Затова това е. Чао!